Добър вечер, драги зрители! Вие сте с шоуто на Бати Сашо «Осмивки от плазмата». Виждате каква хубава плазма съм си измайсторил в нашото старо-ново студио, но това е още в процес на разработване. Материалите виждате качествени, картон и фибран. Но това е дребна работа пред историята, която искам да ви разкажа. Сигурен съм, че всеки е чувал за изневерата. Аз с тая дума се запознах твърде рано, може би бях 6-ти клас, когато с моя приятел и съученик така много не учихме, повече играехме, но най-обичахме, когато съм в тях, да си готвим пържени яйца. Влизахме в кухнята, наливахме малко олиоци в тигана, чуквахме две яйца и с нетърпение чакахме да се опържат, да ги поръсим отгоре малко с червено пиперче и солчица и с хлебец да се наедем. И точно той започнахме да правим един светъл ден, беше хладно времето, защото бяхме затворили вратата към тераста. Кухничката тясна малка с излъз към тераста. Пържем си ни яйцата, приказваме си хако-хихо, той уной, без да се учи, разбира се, учи. Не. И в един момент нещо изникна на отвора на прозореца на тераста. Гледаме, той ма, така погледахме сега двамата и видяхме един голям, едър, гол мъж. Ма като ви казвам мъж, само че беше погащи. Имаше тогава едни такива бели гащета, такива едни малко нагъгрени тука. Те всички мъже ходеха с тях, защото нямаше кой знае каква алтернатива да ходиш с по-различни гащи. Човека беше гол по гащи, държеше в лявата си ръка куп дрехи и настоятелно чукаше на прозореца. Айде, кога прави ми? Какъв е този човек? Какво прави на тъс тераса? И откъде се появи? И по едно време, защото той видя, че ние няма да му отворим, защото малко страх така и него и мене така се пострахувахме малко. Ага, да се смени и няма да разберем да се появи този човек. Викам, фокус или какво става нещо? Оня чука и вика, отворете, то така тихо, ама по устата се разбра, отворете. Защото той някак отвънка не може да отвори. И сега да правим, каза, отворите човек, отваряме ни. А вие, че ще отвори, не бях виждал мъжта и да бяга. Гол мъж, чужда къща. Профоча покрай тигана, покрай печката, покрай нас. Голяма бела ще стане. Тигана така седи малко, дръжката като перна, завъртя се, тигана не падна. Оттам директно бяга към антрето и ще извиса. Да, ама той от вратата заключена, но ключа там. Срак направи, скръц вратата, пиу! Дин да го няма. Има етажи по етажите. Ние бягаме след него, ние не знаем какво става. И тупор, чува се, бяга надолу. Тус момент се отваря вратата на съседа. А то, каква била работата? Ние после светнахме. Излезе мъже на съседката, съседа, и нагледа, и ние го гледаме. Кво прави тук? И ние викаме нищо. Да стреляли един човек. И запазихме самообладание, скрихме комшиката. Тя после напечерпи с бомбони. Кофти беше да кажем, защото много... той какво се е съмнил, не знам, нали? Той е разбрал, ма въобще не му е минало през закъла, че този човек при любодееца ще мине... Ама на какъв риск, приятели? Пети етаж става въпрос, височината, пети етаж. Прескача и идва и избягва през... пред чуждия апартамент, нали, на авиенчето апартамента, ние казахме, нали, не, ще видим това, много беше бесен. И прибрахме се ни, мъкнахме, гледаме яйцата загоряли, и седахме ги, малко залепна на тигана, оставихме с вода, после я викам, майка му ще го изми. И такова чудо ни се случи. После вече аз разбрах, щото Аверчето ми каза, тази жена малко, тъй падала така шарили очите, както се изрази той. Аз тогава не знаех, че който му шарят очите, бил такъв, че се заглеждал по чуждо.
Еми, куда да прайся, човещина? И явно отвътре идваната жена, млада хубава жена, москвич караше. Въобще, спасихме жената от по-голяма бела. И после вече не знам какво е ставало, аз не живеех на този етаж, но такива истории имахме много и много интересни, до някъде забавни, до някъде страшни, защото в чуждата ти къща изведнъж чуж човек, топур, лопур, избяга човека, спаси се и спасихме въобще и двамата ги спасихме. Ама той мъже и сигурно е разбрал после кое, ама дума не сме чули, като сме играли, сме виждали да минава, ама нищо повече не е казал. Това е, приятели, една забавна история от моето детство, която реших да ви разкажа. Сигурно, че и вие понякога може да сте ставали свидетели на подобни истории, но това е живота, живота е шарен, той предлага много неща, различни понякога, забавни, понякога тъжни. Важно е да се спомнем за времето с усмивка и сега както имаме възможност вече да работим с нова техника, да ги казваме тези истории, да могат и други хора да се доберат до тях. Нужно е само едно натискане на дистанционното и вече съм пред вас. Това беше, приятели. Очаквайте и утрешното шоу на Бати Сашо. Дано историята да бъде още по-хубава и по-забавна. Чао!